Загорка Зелен фонд обяви новия си формат. За първи път, освен сдружения с нестопанска цел, в конкурса Загорка Зелен фонд ще могат да се включат както със свои проекти и отделни граждани, физически лица. Форматът остава закрит за търговски фирми, общински и държавни организации. Какво сподели директорът на Загорка Николай Младенов? За самите нас казвам, че на нас ДНК-то, на компанията ни, в основата ни е зелено. И това не е заради зелената бутилка на Загорка, а защото като водеща компания на българския на пивоварния бранш, ние освен да се грижим за растежа на бизнеса си, за здравето на марките си, имаме една друга мисия да намаляваме отпечатъка, който има този наш бизнес върху природата. И да набираме съмишленици за голямата, все повече съмишленици за голямата зелена идея. Проектите могат да участват в три категории – решения за пасивна стая или офис, както и решения за спестяване на вода и енергия в градска среда. Ние не търсим някакви концептуални велики идеи, ние търсим практически изпълними решения. Ние търсим нови решения, такива, които да не са известни на публиката и да не са вече реализирани в публичното пространство. И всъщност голямо изискване от наша страна е, когато хората мислят върху зелените си идеи, те да бъдат реализирани чрез рециклируеми материали, т.е. такива, които след това лесно, когато някога се износят във времето, ще бъдат абсорбирани от природата по естествен начин. И другото изискване към проектите е те да са на максимална стойност 50 000 лева. Тоест ние не търсим някакви глобални мащабни решения, ние търсим малките неща, които могат да променят живота на обикновените хора. Наградният фонд на конкурса е 22 000 лева, 10 000 за първо място, 7 000 за втория класиран проект и 5 000 за третия. Проектът победител ще бъде реализиран със средства на Загорка до края на тази година или най-късно през 2015. Предложенията се подават онлайн от 1 май до 31 юли. Жури, съставено от независими експерти, представители на местната общност и на Загорка, ще ги оценят през месец август. Обявяването на резултатите и награждаването ще стане през месец септември. Проектите ще бъдат оповестени на сайта на Загорка, като всеки ще може да гласува за своите фаворити. Ако бъдат подадени повече стойностни проекти, Загорка си запазва правото да реализира не само първи, уточни директорът Николай Младенов. Той информира още, че Загорка остава водеща пивоварна в България по размера на реализираните приходи, като годишният и производствен капацитет възлиза на 2 милиона хектолитра бира. Положителен факт е, че консумацията на бира у нас вече достига средното европейско ниво от 75 литра на човек годишно. Сред приоритетите на пивоварната е модернизиране музея на бирата и популяризирането му в цялата страна. Заедно с другите големи производители на бира в страната, Загорка обмисля и инициирането на български празник.